Ейте, в това видео накратко ще стане дума за историята на Таджикистан. Таджиките са ирански народ. За разлика от персите, обаче те са мюсюлмани сунити. Персите са мюсюлмани шиити. Най-древните страни на територията на Таджикистан са Согдия и Бактрия, като Бактрия е свързана с древната българска история. През 7 век днешен Таджикистан е завоюван от арабите. През 875 година възниква държавата на саманидите. Тя включва големи територии не само от днешен Таджикистан, но и от Иран, Афганистан и не само. Най-значимият владетел на Саманидската империя, Исмаил Самани или Сумони, както е на таджикски, е считан за баща на таджикската нация. Наричаният по време на съветската ера връх комунизъм не се казва връх Сумони. По-късно Таджикистан е част от империята на селджуките, после от Монголската империя, от Тимуридската империя. Има още една значима таджикска династия, Горидите. Това също е била изключително голяма и могъща империя. По-късно през 19 век Таджикистан е присъединен към царска Русия. В резултат на революцията и гражданската война е установена съветска власт. Бухарското емирство престава да съществува. През 1924 година е образувана Таджикската автономна съветска социалистическа република, а през 1929 година тя се превръща в самостоятелна съветска република, Таджикската съветска социалистическа република. По време на Съветския съюз Таджикистан постига определени успехи в държавния, политическия и културния живот. През 1991 година той обявява своята независимост, има обаче ислямистко движение и се стига до гражданска война, която е изключително кървава и приключва през 1997 година, когато президентът Емомали Рахмон успява да се договори с опозицията и да я прекрати. Неговото управление продължава и до днес. Всъщност в днешен Таджикистан живеят по-малко таджики, отколкото в Афганистан. Таджики са, например, легендарния предводител от времето на съветско-афганската война Ахмад Шах Масуд. Той воюва не само срещу съветите, но и срещу талибаните. Убит е 2 дни преди самоубийствените атаки срещу кулите близнаци. Някакъв терорист се представя за журналист и носи със себе си бомба. Между другото, неговия син продължава борбата с талибаните след повторното им идване на власт през 2021 година. Таджики Бурханудин Рабани, президент на Афганистан, който също е съперник на талибаните. Въобще това е много древна култура. Относно таджикски език, някои го считат за част от персийския. Има спор, но както споменах, основната разлика е, че таджиките са мюсюлмани сунити, а персите мюсюлмани шиити. Това е в общи линии историята на Таджикистан в кратък обзор.